Здравейте, казвам се Боян, вие сте в каналът ни Fishing Zone Reviews и днес ще разгледаме моделите джиглави на Яре. Къде, как и с какво да ги използвате. Първият модел, който ще разгледаме е Yari Neokeeper. Това е специална джиглава, която има допълнителна контричка, която не позволява на силикона да се изплъзва. Грамажите започват от 1 грам, продължаваме към грам и половина, 2 грама, 2 грама и половина и най-тежкият вариант от серията, който тежи 3 грама и половина. От това разнообразие много лесно може да си изберем подходящата според различните условия, които облавяме. Куките на самите джиглави са изключително качествени и много здрави, като те в тази серия са размер 4. Подходящи горе-долу от порядъка на силикони между 4 и 6 см, според зависимост от моделът. Много удачни са също за използване на риболов на кефал с силикони и по този начин с леките грамажи можем много добре да обловим по течението на реката. Продължаваме и с следващият модел от серията, така наречения Hajime Bagachi. Тук вариантите, които се предлагат, започват от 0,4 грама, минават през 0,7, стигат до 1 грам, като тези три варианта са с кука номер 6, а последващите, които са 1,8 грама, 2,5 грама и 3,2 грама са с размер на куката 4. Тук малко по-различното при този модел е, че той не разполага с контричка за закрепене на силикона, както и самата кука е малко по-различна. По-леките грамажи от порядъка на 0,4 до 1 грам с по-малката кука са удачни доста за риболов на пастърва и кефал, като на тях може да окомплектоваме доста по-малки силикончета. По-големите размери от 1,8 грама до 3,2 използваме основно за риболов на костур, като там облавяме по-големи дълбочини и съответно куката е по-голяма, за да може да сложим малко по-голям силикон. Продължаваме и с следващият модел, а именно той се казва Mebari. Тук имаме два варианта, като единият от тях е специално пригоден за морски риболов, като тук самата кука стои като леко изправена, което е малко странно на пръв поглед, но всъщност е доста удачно, когато ловим, например, сафриди или друг тип морски хищници. Тук самото уше на джиглавата е сложено също леко под ъгъл, като по този начин много по-лесно засичаме рибата и по този начин не разкъсваме устата, която в повечето случаи е доста крехка и финна. Вариантите започват от 0,2 грама, минаваме през 0,5, 0,85 грам, след което имаме 1,3 грама и грам 65. Доста голямо разнообразие от грамажи, които са доста близки, но пък понякога това има доста голямо значение, кой точно ще изберем. Другия вариант от същата серия е подобна кука, само че тук вече имаме значително по-голям размер на куката, както и грамажите са по-тежки. Грам, грам и половина, 2,2 и 3 грама. Като този тип джиглави са подходящи за малко по-големи силикони, както и нямат тази специфична извивка, за която споменахме по-рано. Затова основно ползваме тях при костурски риболов. Преминаваме към следващият модел, а именно Ajimeba Ami. Тук имаме три разновидности, като тези джиглави специално са пригодени за много фин риболов. Тук грамажите са 0,2, 0,4 и 0,6, като размерът на куката е 10, а тя е изключително финна и приготвена за съвсем финните силикони. Много подходящи са за използване, когато рибите са доста по-мнителни, що става въпрос за кефари или пастърви, няма значение, и когато е нужно да презентираме примамката по възможно най-естествен начин. Тогава тези леки грамажи и малки куки ни водят до успеха. Ето и това е последният вариант, който ще представим днес. Това са едни специални джиглавички, ако въобще може да ги наречем такива. По-скоро представлява кука, която накрая, където по принцип стои лолото, имаме едно прозрачно пластмасово топче, което в действителност е и светещо. Този тип кука или глава, както искате го наричайте, използваме когато искаме силикона да стои на повърхността на водата. Стига той да е плуващ или ако е потъващ самия силикон, то тогава той пропада едва. Това намира приложение, когато ловим пастърви на затворен водоем или кефали в по-спокойна вода. И както вече споменах, всички от джиглавите са произведени в Япония. Качеството е безкомпромисно, както на всичко от Яре. Друго, което мога да кажа за джиглавите като цяло е, че всяка една от тях разполага с достатъчно голямо уше, за което може да бъде закачено доста лесно за карабинката. Специално са пригодени за това нещо.
Самите куки са изключително остри и доста трудно се затъпяват. Всеки един от моделите се предлага по 5 броя в опаковка. Смело мога да твърдя, че разнообразието е толкова голямо, че наистина никога няма да имаме липса на джиг глави, що става въпрос за този тип риболов. Покрива от най-леките до по-тежките варианти, които ще се наложи да ползваме. Нещо важно, което също забравих да спомена, е, че всяка една от джиг главите е подходяща и за морски риболов, като всъщност те за това са предвидени. Това, че ги използваме за сладководни, че вършат много добра работа, е съвсем отделен въпрос. Но, както споменах, тези глави са направени за морски риболов, нямат никакъв проблем с морската вода и нямат проблем с корозията. Ако искате и вие да се убедите в качеството на тези джиг глави, може да ги намерите на място в магазинът ни Fishing Zone или на сайтът ни fishingzone.bg. Надявам се това видео да ви е било полезно, информацията, която сме дали да ви бъде от помощ и вие очаквайте още интересни видеа от нас. Благодаря за гледането, абонирайте се за канала и очаквайте още нови видеа.